Здравейте, хора! Аз съм Мохамед, това е Нур. Здравейте! Ти участваш ли в клипа? Не знам, играя на My Telling Angela! Добре, май няма да участва. Значи съм сам. И ще играм Shadow Fight 2. Shadow Fight 2. На Survivor. Да не оцелеем. Да не въздуха. Така. Този е най-лесен, ще го спечелим. Надявам се да сте ебали положение. Много е яка. Това видяхте ли, което направих на него? Беше много болезнено. Той е атлетичен. Ама никой от мен. Най-повече атлетичен. Пушка, не можеш ми. Ще не мога да науча. Така. И той умря. Рун стори, който няма да се не ще е с някакъв друг стол. Няма тълтировка. Какво правиш? Мислех, че да ми падне, че да взема. Да. Играл съм на Impossible, невъзможно. Главата. Лицето. Третия. Още е палки дървени. Аз съм с железни. Какъв е този звук? Кой ли? Кажи ли? Телефона. Ето. Хубав край на този човек. Дядка този. Боже, май много мила. Играта ли това? Да. Говори по-силно. Не прещи. Да не се чува типа нещо на щета. Това е втори път, който справя. Защото първият път имаше звук. Нищо! Нищо! Не казваме нищо. Не, трябва да бъде човек. Ето. Трябва на този човек и съжалявам. Или пък слаба. Не е човек. На харта сме 2 минута. Оня път този го спечелих много лесно. На перфект. Ето. Пак на перфект. Хайде. Рун 6. Да. И този го спечелих по някакъв начин. Не получих снейк за теб. Не получих снейк. Заради Дед Грозен. Жив съм. Не, вече не съм. В подялите. Получили 250. Какво правиш? Имам 1900. Може да си купя нещо.
Ето. Но не, вече съм жена. Не ми пише. Чакай тази има. За сега ще съм си тук. Да пробваме тази броня. Се бием срещу Линкс. На Impossible. Айде да видим на Impossible как ще се справим. Не е възможно. Аз спечелих на хард. Момичето. Млъкни, бе! Не. Ето на Impossible е невъзможно. Пробваме пак. Дали ще се повтори пак. Крак. Колко бе се бие това? Ау, убили ме. Спри го. Мъкни. Това е най-собника. Тихо е. Искаш да ти върна на испански? Да. Турнамент. Играем и това ще е края на клипа. Открийка. Да, това ще е края на клипа и чао.